Яков, брате мои, нека вярата в Исус Христос, нашия Господ на славата, остане непокътната от пристрастия. Ако в събранието ви влезе човек със златен пръстен, в разкошни дрехи, а влезе и в някакви чисти дрехи, и вие погледнете към облечения в разкошни дрехи и му кажете, ти си нито подобно, а на бедния кажете, ти стой там, или седи тук, долу до краката. Нима не направихте в себе си разлика между тях и не усъдихте разсъждавайки по страстно. Послушайте, възлюбени мои брати, на Бог избра бедняците по света да бъдат богати във вярата и да следят си на царството, обещано от него на онези, които го обичат. А вие презрявате бедняка, но нали богатите ви потискат и нали те ви влачат по съдилища? Нали те горят доброто име, с което вие сте наречени, ако наистина изпълнявате царския закон според писанието, обича и ближния си като себе си, добре постъпвате. Но ако съдите по външността, грях вършите и законът ви изобличава като престъпници. Кой спазва великия закон? А който спазва великия закон, но се греши в едно, той става виновен във всичко. Каква полза, брате мои, ако някой казва, че има вяра, а дяла няма? Може ли само вярата да го спаси? Ако някои брат или сестра нямат какво да обликат и ежедневно гладуват. А някои това се рече, вървете се в мир, гледайте да се стоплите и да се награните, без да им даде потребното за тялото. Каква полза? Така и вярата, ако няма дела, сама по себе си е мъртва. Скъпи сестри и братя, всеки един от нас е дошъл тази сутрин тук със своите проблеми. Могат да се кажат много неща за проблемите в живота на християнина. Проблемите са нещо постоянно. Те се появяват постоянно. Имат различни наименования. Един път са изпитания, друг път изкушения, трети път са свързани с необходимостта да се направи избор или да се вземе решение. Но има нещо, което е общо, нещо с което винаги са свързани проблемите на християните. И това е, че те са свързани с хората, с другите хора. Всичките му проблеми, без изключение, са свързани с неговите взаимоотношения с хората. И всъщност това се отнася не само за християните, но за всички човешки същества, за всички Божии създания, които са венеца на творението, създадени по Божий образ и подобие. Но това, което е по-различно при последователите на Христос, е, че християнинът не търси причината за проблема в отношението на другите към него. А вярващият знае, че проблемът винаги е в неговото отношение към другите или към другия. Това е нещо, за което трябва да си дадем сметка. Ние не трябва никога да търсим разрешението на проблема в това другите хора да се променят отношението към нас. Но разрешението на проблема винаги е в това ние да променим отношението си към другите. Всеки, който се счита за християнин, трябва да осъзнае, че въпросът първостепенна важност, въпросът на въпросите за него, как той да се отнася към хората, как да има справедливо или правилно отношение към тях
и също така към всеки отделен човек. За да знаем какво е най-правилното отношение, за да знаем как да приемаме другите, трябва да се запитаме как Христос би ги приемал. Апостол Павел казва: приемайте се един друг, както и Христос ни прие за Божия слава. За да знаем как да оценяваме другите, трябва да се запитаме как Христос ни оценява и как Той оценява другите, хората изобщо. За да знаем как да се отнасяме с другите, трябва да се запитаме как Той, как Христос би постъпил спрямо от тях. Но какъв е проблемът? Той е, че християнинът, както и всички останали хора, се влияе твърде много от това как изглежда човек. Че той е склонен да прави една повърхностна и прибързана оценка, преценка. Да съди по външния вид и по външните обстоятелства. И това в посланието на Яков се нарича пристрастие или, както е в ревизирания превод, лицеприятие. Пристрастие и лицеприятие. Това е синонимно. Християнина трябва да положи специални и големи усилия, за да се научи да не преценява хората прибързано и повърхностно. Това е една естествена човешка склонност, с която ние съзнателно и последователно трябва да се борим, трябва да и се противопоставяме. Може би понякога проповедите, които слушаме от църквата, ни се струват доста абстрактни и теоретични, обаче когато се занимаваме с посланието на Яков, което четохме днес, Зара 4, няма такава опасност. Защото Яков е един изключително практичен човек и практичен богослов. И като такъв той насочва вниманието ни към най-важния практически въпрос на нашата християнска вяра, нашето отношение към другите. Ако търсите нещо практично, ако искате да научите прост начин да приложите на практика вашата християнска вяра, това е което ви трябва. Правилно отношение към хората. Това е смисъла на думите на Яков. Братя мои, дръжте вярата в Исуса Христа, нашия Господ, на славата, без лицеприятие или без пристрастие. Какво представлява пристрастието и защо е толкова голям проблем? Може би най-големият проблем на 20 век, а в определен смисъл и на 21 век, според мен и според много хора, е дискриминацията. И знаете ли в коя област дискриминацията, несправедливото отношение към другите, към хората, е най-широко разпространено? Най-широко разпространена е дискриминацията не в отношението между половите. Да, има дискриминация, често жените са били дълго време дискриминирани като по-слабия пол. Но не там дискриминацията е най-широко разпространена. Тя не е и в националността, нито в религията. Най-разпространена е дискриминацията, която е основана на външния вид. Красотата е всичко в нашия свят. Ако изглеждаш добре,
тогава всички врати пред тебе са отворени. Успехът ти е гарантиран. Ако не изглеждаш добре, трябва да си три пъти по-упорит, три пъти по-работлив, три пъти по-умен и по-талантлив, за да успееш. Ако не си давате сметка за това, и ако искате да осъзнаете колко е важна, колко е важен външния вид, красотата, човешката красота в нашия свят, помислете си защо винаги Исус Христос е рисуван като най-красивия мъж на земята. Няма останали снимки или портрети, никой не знае как той е изглеждал, но всички, които го рисуват, го рисуват според своята представа за това, което е най-красиво. Разбира се, обяснението за това, че той е красив вътрешно, че той е събрал в себе си като лично с цялата красота и затова няма как и художниците да не се стремят да го покажат като външно красив. Но все пак той е бил определен обикновен човек. Не е задължително той да е бил външно най-красивия. Или пък помислете си за това колко е важен външния вид, когато избираме политици. Може ли един грозен и избръчкан човек, нетъгъв, например, да победи в изборите за президент на Съединените щати? Да, сегашният президент е доста възрастен, но все пак той изглежда представително, достолепно и така е за всички. И в същото време помислете се за представата, която имаме за диктаторите, за тези, които са нанесли големи щети и големи страдания на своите народи. Ние си ги представяме като грозни хора, като мрачни, злобни и това е изписано, отразено във външния вид. Помислете се също за влиянието, което имат хората от шоу-бизнеса, артисти, певци, музиканти. И не е ли са, помислете се, доколко тяхното влияние е свързано с това, което те правят и доколко е свързано с външния имидж. И колко хора са станали известни и популярни и тяхното мнение се чува и се търси от медиите и от хората само заради техния външен вид. Но дискриминацията е голям проблем. И има най-различни форми на дискриминация, с които ние често се срещаме и за съжаление също и ние практикуваме, дори без да го осъзнаваме. Например, дискриминация е основана на миналото. Отношението на българите и на другите балкански народи към турците, които са властвали, нали, 5 века над нас и са господствали, са се отнасяли често несправедливо, или поне техните власти са се отнасяли, меко казано, несправедливо. Това се отразява на нашето днешно отношение към тези хора, така или иначе. Също така дискриминация, основана на произхода. Кои са нашите или кои са прародителите на човека? Дали той е от аристократично семейство, дали той е от семейство на лекари, на свещеници, на пастори. Също така ние сме пълни с предразсъдъци към определени нации. Американците са дебели.
Обаче познаваме много американци, които не са. Но представата е такава. Руснаците са пияници. Хора с широка славянска душа. Също така ние сме склонни да дискриминираме хората според тяхната възраст, според техните постижения в миналото. Специално внимание яко обръща на икономическата дискриминация. За хората в света е нормално да се отнасят по различен начин към другите според тяхното материално благосъстояние. По един начин с бедните и по съвсем друг начин с богатите. Но за християните не трябва да бъде така. И те трябва да разсъждават и да имат предвид всички тези различни форми на дискриминация, които са възможни, които съществуват в нашия свят и на които и ние като хора сме склонни да попадаме в техните капани и да внимаваме и да се учим, да се опитваме да избягваме тези капани. Така че ние можем да разглеждаме дискриминацията като синоним на пристрастието или на лицеприятието. Като едно съвременно проявление на това пристрастие и лицеприятие. Но какъв е лекът, който Библията ни дава срещу това? Библията отново ни дава най-доброто лекарство срещу пристрастието или дискриминацията. И това е, което ние като християни сме призовани да внесем в този свят. Както по много други въпроси, ние сме призовани да представим единственото истинско решение. Ние сме призовани да внесем в този свят единствените истински решения на неговите големи проблеми. Ако дискриминацията, ако уронването на престижа на човешката личност е голям проблем в този свят, няма друго по-добро решение от това, което могат да предложат християните. И това решение е царския закон. Обичай ближния си като себе си. Последните думи като себе си са ключът за разбирането на целия смисъл. Ако искаме да знаем как да обичаме ближните си, трябва преди всичко да си зададем въпрос как обичаме самите себе си. Никога ние не изпитваме към себе си, поне се надявам да е така, иначе би било болесно състояние, някакви силни чувства на възторг, изпълнени с трепет. Рядко ние сме доволни от себе си. Рядко изпитваме самодоволство. И пак казвам, може би има изключения, но често ние виждаме в това някакво болестно състояние, някакъв нарцисизъм. Казваме за някой човек, че е самохвалко или наричаме човек, който се гордее за себе си, грешен. Смятаме гордостта за голям грях. Но нормално е човек да не е особено доволен от себе си. Често ние не одобряваме себе си, виждаме слабостите си и се стремим да ги преодоляваме. Но въпреки това, че сме самокритични, ние винаги се отнасяме към себе си с грижа и внимание. С безпокойство, защото осъзнаваме, че не сме съвършени, но се грижим за себе си и внимаваме да покажем най-доброто от себе си, да изявим най-доброто от себе си. Когато погледнем лицето си в огледалото сутрин,
не сме доволни от това, което виждаме, но веднага вкарваме това лице в банята, измиваме го, сресваме косата си, избръсваме се, ако сме мъже, ако сме се бръснали скоро. И изобщо полагаме усилия да изглеждаме по най-добрия начин. Погрижваме се за това лице да го направим толкова представително, колкото позволява природата. И това продължава през целия ден. Тоест да обичаме себе си означава да проявяваме любяща грижа и внимание. И не само за външния вид, давам това като най-очевиден пример. Това е моделът, според който ние трябва да се грижим за отношенията си с всички. Да градим отношенията си с всички, към които сме задължени, като към свои ближни. Днес всички сякаш са се наговорили да определят любовта преди всичко като чувствено понятие. Но любовта не е въпрос на чувства. Според Библията любовта трябва да се дефинира с езика на грижата. Любовта е загриженост. Любовта, която дължим на ближния си, е любовта, която изпитваме към самите себе си. И ако ние никога не спираме да се грижим по себе си, ако ние никога не спираме да търсим, да задоволим нашите нужди, това е отношението, което ние трябва да имаме и към другите. Яков е изключително практичен човек, учител на църквата и богослов. Той ни дал практически напътствия за нашия християнски живот. И ние разбираме от него, че най-важното, за да имаме един успешен, един добър християнски живот, е да се отнасяме правилно към другите. Най-важни са взаимоотношенията. В центъра на нашето християнско богослужение стои причастието. И днес е Световният ден на причастието. И ние можем да направим връзка между тези две неща, защото причастието не е просто ритуал, който ние практикуваме. Това е въпрос на отношение. Чрез причастието ние влизаме в отношение с нашия Господ и с Христос. И то ни казва, че единственият начин да имаме правилно отношение към другите е ние да бъдем в правилно отношение с Бога. Наистина, царската заповед казва обичай ближния както себе си. Това е втората част от заповедта. Първата е обичай Господа своя Бог с цялото си сърце, душа, ум и сила. И тогава, ако ние имаме такива правилни отношения с Бога, ние ще бъдем способни да изпълним и втората част, да обичаме ближния както себе си. И незаменимо средство, заедно с всички други благодатни средства, които имаме, за това е участието в Господната трапеза. Нека когато участваме в нея, ние да мислим за това, че по този начин ние се доближаваме до Бога, влизаме в взаимоотношение с Него, да мислим за това как Той ни обича, какво е направил за нас, за цялото човечество, но и за всеки един от нас, по-отделно лично в Неговия живот, как това показва Неговата любов и какво и тогава да помислим и за нашето отношение към другите. Нека Бога ни благослови.